Здравейте на всички, аз съм Смали и сега ще снимам. Той ще играе League of Legends и. Играе URF. Така че играе с Север, ще видим какво ще стане. Мисля, че пак ще губим. Предишната игра, загубих играта. Това беше много жалко за мене. О, Ашето, брат, това е тъп. Така, давай, а. Май някой ми пише. Оп. Давай. Рип. Как бе? Това не мога да прибра. Какво правиш? Какво правиш бе лут? Е, това е. А, тъй. Тъй. Не знам много за руините, не знам как да се оправя, но те примерно за някакъв герой. Но ще се науча, нали? Почнах да чета за руините никакви работи там. И лека по лека ги разбирам. Така. Чек. Това не. Давай, мой, не спирай да му се набери. Че я фармим първо. Не, аз на тази работа. Запри се, човек. Какво правиш бе лут? Сигурно рип, ето е, виж как знам бе, рип. Рип скринс, брат. Е, това е. Че е сега? Айде. Изчезва е там. Добре. Станаха, тръгма изведнъж. Правиш ли заобщо нещо да му се навели? Стъм война, прави нещо по въпроса, брат. О, рип! О, не умрях, брат! Аре, мога да го биеш. Абе, добре сме за сега. Поне за сега да е. Чакай. Не се пуши. Къде? Аз ще ти си пърни ретак, брат. Добре. Ало? Найс. Да, не спира, не спира, давай. Чакай.
Nice. Proesa. Dobro, dobro, proesa. Nice. E, tva je. Ами не ми трябваше бе, човек. Дом се не види бе. Това е тъпо бе, брат. А тъй. Хе-хе-хе-хе. Изи. О, крап! Човек! Това са тия хора, бе, брат. Заради нея му убиха. Така. Няма да ходя там, не искам да умирам. Като куче. Каче да. Супер. Аре, човек, да мога по-бързо да е. Рип. Така. Да се атакува. Опа, здравей! Здравей, искаш да се проваш какво нещо, ало? Да, пробвай се, пробвай се. Се прошвам друг път. Абе, аз да фармя тук вече. Да се прави код си иска. Айде, аз умирам, изчезвам аз тук. Гледа къде се кри. Не, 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 не. Не започвай без мене. Идвам. До къде си стигна? До тук. Чао, фарма тук по мен. Давай, мой. Давай. На тебе. Е, това е. Споко, брат, ленце, идвам. Добро, бе. Айде, де. Айде, де. Що зове? О май гъде, че е. Пе чуй някой! Ай, ми куп! Да завърши играта бързо. Какво направих бе, човек аз? А, добре, добре. Идват. Ай, те са окна не, чакай бе. Аз викам идва. Аз го взех пагалото. Ама...
Oh my god, човек. Чакай се натър от так. После так. Тъй. Ай, аз ще дойдвам играта. Не ме интересува нищо, брат. Така. Давай, давай. Супер. Добре. О май гъд, че е погледнила какво правя аз. Ооо. Това ще отмеря и... Чао, чао, хора.